Здравейте! С това видео ще ви представя плагина на MрежаNet за преход от лев към евро в WooCommerce електронни магазини. Плагина адаптира WooCommerce към изискванията на Закона за въвеждане на еврото в Република България. През преходния период за въвеждане на еврото, търговците ще имат задължение да представят цените на продуктите си едновременно в лева и евро. Няколко месеца преди въвеждане на еврото, цените ще се представят в основна валута лев и допълнително в евро. На датата на въвеждане на еврото, търговците ще са задължени да конвертират цените в електронните си магазини от левове в евро по фиксинга на БНБ и да превключат валутата на магазина си към евро. 12 месеца след датата на въвеждане на еврото, магазините ще са задължени да представят цените в тях в основна валута евро и допълнително в лева. Нашия плагин дава възможност на търговците да изпълнят тези изисквания лесно от админ панела на магазина си.